Здравейте, уважаеми зрители! В днешния видеоклип искам да коментирам катастрофите, които се случват по пътищата на България. Повод за този видеоклип е този инцидент, който се случи вчера на 13, петък 13. Просто стана катастрофа с един автобус и загинаха 6 човека, а 20 човека бяха ранени. Днес отново стана катастрофа. Пак на автомагистрала Тракия, близо до Ямбол. Отново бус, само че по-малък. Загинаха двама човека, двама в кома и така. Днес, в събота, 14 април, е ден на национален траур. И още вчера мислех да направя клип по повод тази катастрофа, но може би ми се искаше малко да помълчим за загиналите и да почувстваме тази загуба по по-различен начин. Тоест, случват се непрекъснато катастрофи, непрекъснато умират хора и ние всичко се превръща в една статистика и просто минава покрай ушите ни, без да се замислим, че виновни за тези катастрофи сме самите ние. Затова си мислех, че може би трябва малко повече да по-разумно да подходим. Някой по медиите да коментира какъв е проблема, как точно трябва да се реши, какво е правилното решение на проблема с катастрофите. Това нещо обаче не се случва. Снощи примерно гледах шоуто на Слави, което бе, както винаги, нали, забавно предаване, това онова, обаче снощи имаше концерт с песни, тъжни песни и коментари от сценаристите на шоуто, което, нали, не беше лошо, но вместо това можеха да поканят на гости хора, които да коментират къде е проблема и как може да се реши и кое е правилното решение. А не за пореден път да се говори как трябва да се завишат наказанията, как трябва да се предприемат някакви крути мерки. Крутите мерки не решават проблемите. Единствен начин е да има контрол на водачите на... Всъщност има два варианта за решение на този проблем с катастрофите, или поне аз така ги виждам. Единият вариант е разумен такъв вариант, втория е радикален. Разумният вариант е да има контрол. Контрол от страна КАТ, контрол от страна на другите участници в движението, контрол от прокуратурата, контрол от тези, които са инструкторите, които обучават водачите на личните автомобили, там шофьорски, от които се получават шофьорски книжки, си те изкарват там курсове и така нататък. Знаете, карали сте такива, аз не съм карал, нямам шофьорска книжка, но все пак знам и знам, че един курс струва между 500 и 1000 лева, така че наясно съм, че това са едни 40 часа, които ако се карат лятно време, човек колко ли опит може да натрупа. И може би часовете, които трябва да се карат на шофьорските курсове, трябва да се завишат. Трябва да има по-добър контрол. Или водачите на леки автомобили да бъдат обучавани как да реагират в критични ситуации. В ситуация, в която колата се е повредила, или са на лед, или на вода, или на сняг, или примерно лятно време, зимно време, пролетно време. Тоест, самите курсове да не се карат 40 часа през лятото, а да се карат 40 часа лято, 40 есен, 40 зима и 40 през пролетта. И тогава, когато си карал през 4 сезона, когато си минал и примерно 40 часа обучение в критични ситуации, това са едни 200 часа кормуване, които ти имаш време да натрупаш достатъчно опит, преди да се качиш на колата, да седнеш зад вулана, да дадеш газ и да си мислиш, че си Шумахер едва ли не. Ето сега тук прокуратурата щяла да повдигне обвинение на жената, която удари автобуса, и реално може би тя го е преобърнала с удара, нарушила е движението му, той се е обърнал и хората са загинали. Но това, че тя ще отиде в затвора, дори да се случи, в което аз не съм много сигурен, че ще стане, дори тя да отиде в затвора, това няма да реши генерално проблемите. Ето тя вече е в ареста, нали? От вчера е арестувана. Е, днеска е станала нова катастрофа. Тая катастрофа не е причинена от нея, новата. Значи проблема трябва да се реши по друг начин. И не може до всеки шофьор да има полицай. Или до всеки шофьор да има катаджия. Или на всеки 500 метра да има по една катаджийска кола. Трябва цялата държава да бъде само в патрули. Дори да купим камери, да кажем, че купим 1 милион камери и ще ги разположим по всички пътища,
Камерите не могат да спрат шофьорите, които ще летят с 200 км час. Ако някой е решил да бъде жива тропила и да убива някого, никой не може да го спре. Според мен, това е лично мое мнение, трябва да се приложи радикалния вариант. Всички лични автомобили да бъдат изварени от употреба и да не се използват никога повече. Тоест, по пътищата, не само в България, по целия свят да останат само автобусни превози, товарни превози и това е. И реално погледнато, по пътищата да няма лични автомобили изобщо. Защото по-голямата част от катастрофите, 90% от катастрофите, стават именно от такива водачи на лични автомобили, които примерно са по един, по двама или най-много по пет в кола. Първо, че е неефективно толкова малко хора да се возят в единичен автомобил, по-ефективно е да се возят много хора в някакъв масов обществен превоз. Така с единица бензин или дизел се превозват много повече хора. И второ, всички тия лични автомобили представляват опасност, защото един автомобил може да бъде използван и като оръжие. Както в случая, жената се блъска странично, удря автобуса, ето виждате гумите му. Тук се вижда, за съжаление се крашна видеото, чакайте да го рестартираме. Вижда се как гумите на автобуса, предните гуми са завъртяни надясно. Тоест, когато колата на жената се ударила в автобуса странично, той се е повдигнал, залитнал е надясно и шофьора правилно е завил надясно, за да може да овладее залитането, но въпреки това той влезе в канавката и се обърнал. Ето сега, като се приближи, като се приближи, се вижда, ама така разпърнато на цял екран, много трудно се вижда. Виждате ли как гумите са завъртяли надясно? Това показва, че човека се опитал да овладе автобуса, обаче не е успял. Друг е въпросът, че в автобусите би трябвало да има колани, обаче някои автобуси нямат, а други имат, но хората не ги ползват. Онзи ден, преди няколко дни, ходих на интервю за работа и пътувах с автобус, наложи ми се, 30 км пътувам си аз. Беше една малка маршрутка от този тип, дето едни германски колички, които са преоборудвани с прозорци, вътре с седалки, иначе те са товарни автобуси, има се ги направили като пътнически. И бях най-отзаде на последната седалка и се чувствах като чувал с картофи, защото непрекъснато имаше ужасни дупки по пътищата. И второ, автобуса се клатеше като кораб. Имах чувство, че съм в бурно море, поне 3-4 бала вълнение. И през цялото време се бях свил отзаде и се молех само да стигна поживо, поздраво до там, до където бях тръгнал. И после ме връщали се молех да се върна жив и здрав, защото ме беше страх, че може да стане нещо страшно. Никой не спазваше правилата за движение, самият автобус летеше със сигурно 100 км в час по пътя, а пътя беше супер зле. На вълнички, на дупки, другите автомобили също летяха покрай нас, абе беше ужас. И когато влязахме в града, аз очаквах, че пътя ще стане по-добър. Не, изобщо не беше така. Не, че искам да плюя кмета на града, Георги Славов, не искам да го плюя изобщо, не. Но, моля ви се, основните централни артерии на града да са на вълнички и на дупки, това е недопустимо. Значи, като седях на отзаре, се чувствах така, се едно камъните в бъбриците ми всеки момент ще изпарат. Беше тотален кошмар. Когато се прибрах и когато слязах, просто мирише да колените да целувам земята, че съм жив и здрав. И с това, което стана в петък, наистина е трябвало да колените да целувам земята, че се прибрах жив и здрав вкъщи. Това е според мен, аз си мисля, че трябва първо да се приложи разумния вариант, да се пробва с контрол, с по-добро обучение, но реално погледнато, ако искаме да решим проблема с катастрофите, просто трябва радикално да се действа, на всички лични автомобили да отидат за скрап или за преработка или за нещо такова, т.е. да се премахнат от пътищата и хората да спрат да шофират автомобили, ами да се возят на транспорт и така. Да не говорим, че нефта се очаква да свърши през 2050 година. По-добре да спрем да ползваме нефт за лични автомобили още сега. Така ще ни остане повече нефт за превози, за превоз на хора, за превоз на стоки, за самолетни превози и така нататък. Но това си е, нали ви казвам, лично мое мнение. Напишете вие какво мислите по въпроса, как може да се решат проблема с катастрофите.
Напишете го в коментар под клипа. Очаквам вашето мнение и да видим какво ще се получи. Дано да предприемат нашите управляващи някакви мерки, но малко вероятно, аз не вярвам. Те кога ли са правили нещо през последните 30 години, че сега разземат мерки? Абсурд. Пълен абсурд. Да. Благодаря ви, че гледахте този клип. Очаквайте и следващите ми клипове.